Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Павел Трандафилов, собственик на телевизия Петесат и новата балканска музикална телевизия, първата в онлайн пространството, която стартира днес. Ще ви кажа как се казва. Днес е ден за музика, която толкова много хора я обичат. Ден за музика, която пулсира кръвта в нашите и във вашите вени. Много често съм разгледал една снимка в един стар вестник от Фейсбук и Слави Трифонов през 1998 година беше казал: това, което се нарича балканска музика, след време ще е толкова популярна като латиноамериканската. Край на цитата. И ето, за щастие, балканската музика да бъде популярна, мечтата се сбъдна много отдавна. Балканската музика винаги пали кръвта. Балканската музика пулсира отново, пак казвам, кръвта в нашите и във вашите вени. Знам, че ще взаимствам още думи от Слави, но да се запитвам по негови думи. Как се обяснявате, например, че Таркан е продавал 150 000 касети във Франция? Мога и аз да се запитвам по същия въпрос, само че за други балкански изпълнители. Как си обяснявате, например, че Лепа Брена е тиражирала 1,1 милион плочи от един нейн стар албум, издаден през 1984 година? И как си обяснявате, примерно, че 20 години по-рано е продавала 500 000 диска на една нейна компилация с най-добрите хитове, с нови и стари аранжименти? Как си обяснявате, че тя през 1990 година пристигна у нас с хеликоптер на първия си концерт в Национален стадион Васил Левски? Как си обяснявате, например, че Драгана Миркович е тиражирала 500 000 копия на един нейн стар албум с оркестър Южни ветър преди 35 години и че е имала 22-дневно турне в България с най-много концерти през последните, казвам, 30 години? Как се обяснявате, например, че Тея Тайрович всяка година от 2019 година насам, повтарям, 2019 година, пее в България с поне колкото да са участия и концерти? Как си обяснявате, например, че Александра Прилович е разпродавала първите 3 концерта в Белградската арена с 45 000 билета и там са присъствали над 50 000 души? Как си обяснявате, например, че Моя злато на МС Янко и Милица Тодорович е на първо място сред най-слушаните сръбски песни с най-много гледания в YouTube? Как си обяснявате, например, че покойният Василий Скарас присъства в книгата с рекордите на Гинес, благодарение на негов концерт в Арена София през 2017 година, който беше разпродаден и е станал първия европеец, който е пълнил едноименната зала в България, и че той заема място в книгата с рекордите на Гинес, постигайки нещо, което никой друг балкански изпълнител не е правил до сега? Как си обяснявате, например, че Рико Звети се пълнил Софийската арена 4 пъти? Защото не само го обичат българите, освен гърците, но и целокупният балкански народ. Как си обяснявате, например, че Триандафилос има негови песни, които последват балкански камери, примерно български и сръбски, и го обичат и Гърция, и България, и целокупният народ балкански? Как си обяснявате, например, че Фурин Салам, Адриан Миноне, Костел Бижо, Леле забавляват балканските народи, включително румънския и българския, с наистина толкова песни, които стават заслушани и танцувани и никога не омръзват? Цанка Урагано не бива да го забравим сред изброените. Как си обяснявате, например, че феновете на Мухарем Ахмети и Манди Ништула избухват на техни песни чрез клипчета в TikTok, без значение под каква форма са – мемета, танци или липсинг? Затова отговорът на тези въпроси е доказателство,
че това всъщност е ритъмът на Балканите, какъвто е слоганът на новият телевизионен онлайн проект. Затова на този ден обявявам старта на новата балканска музикална телевизия, която ще може да се гледа онлайн само в нашия Rumble канал. Последвайте го, изписва се по-долу на екрана. Новият телевизионен канал, новият телевизионен онлайн продукт, който ще излъчи предимно балканска музика от 10-11 държави, избрах да се казва Балканто. Защо Балканто? Знаете, че преди близо 20 години има такава първа българска телевизия, която излъчва 24/7, 24 часа по денонощието балканска музика, собственост на братя Касъмови, обаче се казва Балканика. Толкова клипове оттам съм гледал, някои съм ги гледал като малък, други са забравени. И да се върнем към въпроса, който зададох преди малко. Разгледах някакви стари веб архиви от един сайт на старо радио, което излъчваше и балканска музика, поп-фолк и на първо място българска народна музика. И видях програмите, там пише Балканто. И много се зачудих, защо да не предприемам този експеримент за създаване на телевизионен онлайн канал, излъчващ предимно балканска музика. Също така и не на последно място, ще ви цитирам една история на Слави Трифонов от един негов стар албум с Куку Бенд, издаден през 1998 година, озаглавен Вавилон. Чуйте сега. Когато го завели за пръв път на италианска опера, попитали го след това: маестро, хареса ли ви нашето прочуто Белканто? Потресаващо! Отвърнал писателят. Не съм чувал подобни звуци, откакто изгоря приюта за сираци в родния ми град. Виж, Балкантото, или както е правилно да се списва Балканто, чете се и се казва Балканто, или Балканто, без значение как се списва на латиница, е съвсем друга работа. Понеже знам, че Балканто също се чете Балканто. Като самостоятелен стил, то винаги е съществувало по българските земи. Още митичният Орфей е бродил из пущинаците на днешната планина Родопи. Едно от най-интересните религиозно-културни явления, свързани с траките, се нарича именно орфизъм. Смешението на народи и културни традиции по тези земи е шеберно всъщност и истинската вавилонска кула е тук, заключена между София и Истанбул. Векове наред всякакви народи са се смесвали, воювали, живели заедно и създавали онази чудна смес, която днес и преди сега наричаме Балканто или балканска песен. В нея има от безсмъртната душа на циганите, от колния устрем на прабългарите, от природната трансценденталност на славяните, от вакханическата пищност на траките, от мрачната византийска набожност, от дервишките танци и турските бойни взурни, от броненосния грохот на латините, тръгнали да освобождават Божия гроб. Има и угарска циганска музика, смесена с сафаритските ритми, донесени от вечните скитници, шпаньолските евреи, буйните турски кючеци и изумителните тракийски неравноделни ритми с северняшките хора и шопското граловско пеене, което е нещо смесено между писък на новородено и вой на оплаквачки. Не случайно митът за Орфей акцентува не само върху подчинението върху природата, което неговите песни оказвали, но най-вече върху възможността, благодарение на музиката, той безпрепятствено да влезе в ада и да се върне жив оттам. И ако се проследи балканската история, човек не може да не се удиви от историческата адекватност на притчата за Орфей. Неведнъж балканските народи са слизали в ада на междуособните войни, в пъкъла на титаничния сблъсък между ислям и християнство,
в преизподнията на братоубийството и са излизали невредими оттам, благодарение на общата си музикална душа, която е безсмъртна. И оттам дойде идеята за създаването на този канал. Направих логата, които може да ги ползваме за плакати, за музикални албуми и компилации, дори да се стоят като на профилна снимка и снимка на корицата в социалните мрежи. Официалният сайт и както и официалната фейсбук страница на телевизията също ще бъдат достъпни в най-скоро време. Затова, уважаеми зрители, преди разказахме за Вавилонската кула, сега разказваме за една вселена и нека да се опитаме да я изградим. Една вселена. Вселена от музика. Музикална вселена. Балканска вселена, където албанци, босненци, сърби, черногорци, българи, северномакедонци, словенци, хърватци, турци и румънци се слеят в едно. Пожелаваме ви приятни първи минути с програмата на първата балканска музикална онлайн телевизия Балканто или Балканто, както щете да викате, Балканто ТВ. Добре дошли в музикалната вселена на Балканите! Балканто ТВ. Една телевизия. Една вселена. Музикалната вселена на Балканите.